Майклс и Шернер. Здравейте, хора! Днеска е моят събор Бакаджика. И сме събрали 5-6 мотора. Отиваме към Тенево. Тук на едното момче вчера му фръкнало гарнието, че го търсаха тук на тая права и май го намериха, ама беше смачкано много. И сега отиваме към Тенево, ще има драк гонки там. И ще запиша сега махта да видя какво ще стане. Тъй че ще се получи интересно клипче, гледайте. С туриста съм. Много въртяш моментите в ниските обороти, ще видим какво ще стане. Ще иска ли постоянно да е на задна гума или не, ще стане ясно на пистата. Са 11:30 долу горе и целта е да отидем там малко по-рано, да мога да потренирам няколко старта преди да почне състезанието. Има доста трафик днеска, ама всичко е точно, ние сме с моторите. Изпреварването става лесно, безопасно, бързо, тъй че няма ядове. Има доста мушички, тръгнах без никакви мухи по визиора и по камерата, не знам, сега му е лепнало нещо. Съжалявам, ако има някой размазана точка или ще предстои да има размазана точка, съжалявам, нали? Извинявам се предварително. И тъй цък. До след малко. Вече сме в Ямбол Сити. Я да направим знак на групата да мине напред да я видим. В пасата ли? В пасата? Да. Их! То спък! Да, имаш един пасат на влизане. И Миро каза, че вътре имало полицай. Смяте в пасат вече, те ли почнахме? С личните коли. Бре, аз пасат служебен да има, не знам. Стига е, бе, брат, това вече е прикалено, е. Давай напред, брат. Малко е ладно днеска, бе. Даже не малко, беше се ми студено, да ви кажа. Хем съм се екипа с термото, една тениска отдолу. На гърдите на корема ми беше ладничко. Я да видим кръговото, направиха ли го сега? Не съм и долу стават, където и може би 3-4 седмици, не знам. Добре, има асфалт. Маркировка още няма. Няма проблем. Поне има знаци. Бре, много хубаво станало. Браво. Колко е мазен тоя шифтър. И на ниските обороти. Топ, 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 топ. Забравих да споменавам, моторчето е без тапата, ама вие сигурно сте чули. Колко злобно гърми и трещи. Хубавия асфалт тук е. Право голем кеф. Голем кеф. Студено, бе.
диду. Диду, къде отиваш, брат? Що ще бягат, бе? Що бягат от тенево, брат? Да няма някакъв проблем. Не би трябвало. Здрасте! Гонките кога почваха? Да ми 1 часа. Те сега тренировки ли правят? Може да тръгвам колко да презграда, като мина презграда и ще да се да. Ма сега тренират ли? Сега тренират ли? Да, нещо такова. Защото искам да се запиша и аз да участвам. Кривички имат ли за сабона за горе? Моля? 10 лева е кочето. За... Не, не съм влизал сега, не. Почето въжи горе за събора. Добре. Влизаме с мотора вътре, нали? Да, влизаме. Добре. Здравейте! О. Към 1 часа ще започнем. Добре, сега тренировки ли са? Мога да тренирам, нали? След като си понял декларация, заушвам да як и каска. Да, добре. Но се опускам да тренирам малко. Добре, бе, давай. То как става тук те светофари, ала баба? Добре, сега ще наблюдавам един път. Червено, жълто, там... Добре. Заповядай, колега. Какой ти е? Ехе, стикер, че ще ми го лепнеш ли? Или... Не, чакай. Ще го прибера, после ще го лепам. Отивам да тренирам. Да. Ще ма гледате ли? Да се оставите в чанта? Ай, няма. Айде да видим сега какво ще направим. Да, ще се пускам. Фигурация към имаш? Да, записах се. Само ще ми кажеш кога се нареда, че не знам нищо. Еми, един се, тя сега съм върша да го скаш, мрежда го и... Mm-hmm.
записывал ли, са? Да, я и там. Ага. Време записва ли са някъде? А? Време отчита ли? Не. Добре. Quick shift да бъде шифтен. Да, всичко има. Накича едно от дно. Само че повече ми харесва MT-09 трейсера, брат. Трейсера? Той е брутален. По-за дълъг път, по-удобно е. Нищо не тъпазе, брат. Да. А той е по-красив. Да. Много е лекичък, нали? Да. Аз се науча да държа задната гума долу, перепетната. Добре. Е, патенчо! Мога го направя този старт като хората е време. Нещо откуца. Майко са шарнир. А? Ямаха? Ямаха MT-9. Не сте мислял, рядък мотор ли? Ами, не го карат много. Що? Не знам. Ама е много готин. Аз ми дрезам много. Да. Когато доби си е направо, събрал в този мотор. Да. Да стартирам, бе, брат! Как да направя този шибан старт? Чувай, извикаха на.
перон загубен. Пестак. Някакъв пестак 10-15 метра мазе. 10-15 метра някакъв пестак мазе. Оре, успех, ей! Е, поне се опуснахме, видяхме какво е. Мисля, че това ми беше най-добрия старт. Направих всичко, което можах, брат. Много силен. Мое... Пистак. А? Аз очаквах да има повече зад. Бягаме, хора, много моторно нещо. Към графа, ОМВ. И не дюнери, дюнери. На графа дюнерите. Аз ще ви заведа, да. За голяма ръка трябва да го стискам, да го стискам то съединител. Айде. Горе на бакаджика ще дойде. Ще дойде горе на бакаджика. Да едем дюнери. Аз ще вода. F4 спорт ли е това? Или само F4? Хора, мина нашия клас. Направих всичко по силите си. Ама напуснаха с 750, мисля, че пестак. Нямаш как. Трудна работа. Щеш да е хубаво да ме пуснат с някакъв турист, като съм и аз, турист с турист. Пестаците се ги пускат помежду си. Очаквах да има повече, ама това е. Сега ще им да хапнем по едно дюнерче на графа и после се качим малко към бакаджика. Сажди има ли сажди и да пробвам майката. Търсех място, ама тука ще. Еба, на автомата му тичко е дошила. Да, бе. Какво бяха те сажди, брат? Не. Моя, като го карам нормално, няма ядове. Пак той то не изглеждаше, че да, газ пък направо ме удуши.
a new me, turn it up a new degree. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I see. Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way. Ain't nobody tell me shit, I'm on top of it. Writing hits that make other people feel like writing hits. We gon' get every little goal that we wanna get. Never quit, we don't even know what it means to quit.